Първите годишни фолклорни награди Борис Машалов са в 10 категории. Церемонията по връчването им събра в Родопския драматичен театър артисти, певци и спонсори от всички краища на страната. На спектакъла в Смолян всички бяха покорени от уникалните родопски кабагайди, а с 20-минутна програма ансамбъл Родопа доказа още веднъж високата си класа. Космическият глас на България и Родопите Валя Балканска получи наградата за цялостен принос в категория «Любим изпълнител на фолклора». Аз израснах зад кулисите в концертите, в които участваше моя баща и неговите колеги. Плакета и грамотата й бяха връчени лично от дъщерята на Борис Машалов, Добринка Георгиева, която специално пристигна в Смолян за церемонията. И сега се вълнувам два пъти повече, че наживо мога да ви връча това, което моя баща през годините можа да остави една светла диря в своя живот. Макар и за кратко време, той топлеше сърцата на българите, както вие топлите сега тяхните сърца. Благодаря ви още един път и бъдете жива и здрава и продължавайте все така да радвате хората. Аз благодаря за тези награди. Желая много повече младите след нас да продължат пътя и никога водата да не спира да тече и народната музика да тече и да гори в нашите сърца, за да останем такива, каквито сме. Благодаря ви. Започнах да пея малко по-късно. С музика се занимавам от 5-ти клас, свиря на гайда, но малко. Пропях малко по-късно, когато вече бях в музикалното училище. Случайно станаха нещата при мен да се занимавам с музика. Първо ми подариха една гайда и така започнах по-късно да ходя на уроци. Приехме в музикалното училище в град Плевен и там съм завършил с гайда. По-късно, около 10-ти клас някъде, преподавателите по народно пеене решиха, че мога да пея. И така започнахме лека по лека да правим песни с останалите певици от моя клас. По-късно реших, че искам да се занимавам само с народно пеене, но не забравих и гайдата. Направих една скромна самоподготовка и кандидатствах в Великотърновски университет, където завърших бакалавърска степен, по-късно и магистратура. Работих като учител по специалността си известно време, няколко години. По-късно получих предложение в родното си село и там започнах работа в пенсионерския клуб, където създадох и група за изворен фолклор, която напоследък жени доста големи успехи и на които искам да благодаря всъщност за подкрепата, която ми оказват в последните години. Не малко време работя и с оркестър Оникс от град Горна Оряховица, с които направихме и записи на няколко песни от нашия край. В общи линии е това. Глас на годината. Номинацията печели Петър Георгиев с песента «Кальо, кальо». Аз идвам от края на Борис Машалов. Не си позволявам да пея неговите песни, но си позволявам да се опитвам да пея песните на моя край. 28-годишният изпълнител не само представя българския фолклор с песните си. Той му посвещава много повече внимание и време, като издирва и съхранява народни носии от всички краища на България.
Мога да кажа смело, че това е една от малкото групи в нашия район, Горноряховския край, които представяме типичния фолклор на нашия край. Облечени сме с нашата носия, за разлика от други състави, които са облечени с нашата носия, но пък пеят примерно Петър Румяна Думаше, което не е характерна песен за нашия край. Затова аз имам образованието, разбирам ги нещата, колкото и смело да звучи казано от самия мен. И ги правим такива, каквито са били преди време, преди години. Правим типични обичаи за нашия край. Има от всички видове песни, като мога да кажа, че според мен най-много са разпространени любовните по нашия край и песните, които са на маса, са тенкарски песни най-вече, но най-вече любовните песни. Земи, брат Бакалю, разсечи ме. Земи, брат Бакалю, разсечи ме. Направи ме калю на три трупа. На три трупа калю, сидни трески. На три трупа калю, я ворови. Я ворови калю, я волови. Много трудно се намират тези песни. По нашия край доста сравнително по-рано навлиза градската култура и поради тая причина е загубен и фолклора, загубен и костюма. От доста години аз се занимавам, може би 16 години вече се навършиха, с това да събирам и съхранявам, да реставрирам стари автентични костюми, като колекцията ми наброява над 50 костюма от цяла България. Абсолютно автентични, окомплектовани и разбира се, доста части съм събрал, отделни части на костюми. Като мога да кажа смело, че аз съм един от малкото хора, които го правят с цел да се запази това, а не с цел да печелим от това. Целта ми е да се съхрани, да се направят изложби, да се покажат костюмите, да се знае за кой край, кой костюм е характерен, какви шевици са характерни и така нататък. И сбирката аз предпочитам да не е изложена постоянно, защото така по-дълго ще се запазят тези костюми. Могат да се правят само изложби, аз не искам да ги излагам и постоянно да бъдат изложени, защото дори и светлината вреди. Просто искам да ги запазя за по-дълго време. А относно песните, наистина мога да ви кажа, че е много трудно, защото дори възрастните баби на 70-80 години, които ходя при тях да ми пеят песните, ми пеят песни от радиото. Много малко бисери успях да събера характерни песни, нечувани от нашия край и наистина да са наши песни от нашия регион. Някои от песните съм извадил от старите сборници, които се пазят в регионалните библиотеки. И по този начин запяваме ги, аз съм нотно грамотен, разбира се, и по този начин ги запяваме и ги съхраняваме. И ги популяризираме, естествено. Най-старата носия не мога да кажа, но имам една интересна случка с носия, която е свързана, например, с кораба Титаник. Притежателката на този костюм, нейният съпруг, на времето е бил на горбет в чужбина и си е купил билет за кораба Титаник. Обаче се случва някакво препятствие и той изпуска кораба. Разбира се, решил е да се върне в родината си, в България.
Когато след това, след време се завръща в България, носията е от село Ъглен, Тетевенско. Той прави в родното си село, в родната си къща, бояджийница, където боядисват шаяци, различни плътове. Това е, смятам, че е най-интересното. Иначе има, всички носии са много интересни, много красиви, защото повечето работа по тях е свързана с много ръчен труд, с това, с уменията на българката да твори красота, да пресъздава, да съчетава цветове. Уникално е. Всичко това е уникално. А на вас какво да ви кажа? Нека преди всичко бъдем българи. Нека успеем да запазим огъня на българския фолклор, неговата магия в сърцата си. Защото какво е България без своята песен? Какво е България без своя фолклор? Да, мога да ви запея една песен. Една песен за Търновград. Тръгнал ми е млад юнак, тръгнал е за Търновград. Тръгнал ми е млад юнак, тръгнал е за Търновград. А отсреща Елена на високия чердак. А отсреща Елена на високия чердак. Никой няма да отрече, че спортисти и всички останали, които славят името на нашата родина по света, успяват да го направят. Но когато българина излезе на сцената, когато запее, когато засвири, когато заиграе, когато засвириха тези гайдари тук на тази сцена, аз се разтреперих. И дори си мислех, че няма да мога да кажа и дума на този микрофон. Бъдете живи и здрави и нека запазим това богатство на България. Това е много задължаващо, много отговорно. Не само защото са първи, а защото усещам колко са уникални тези награди. Защото усещам тяхната тежест вече. Благодаря на самите организатори за това, че съм попаднал сред номинираните и също на всички тези, които са решили, че аз пък заслужавам да бъда удостоен с тази награда. Thank you.
Фолклорният ансамбъл Родопа получи награда за цялостен принос в развитието на народните традиции и фолклор. Директорът на ансамбъл Родопа Адриан Петров получи отличието за творците и артистите от фолклорната формация, която въпреки трудностите, липсата на пари и кадрови промени, както и заплахата от закриване, тази година става на 55 години. Този ансамбъл е тук благодарение на любителите на българския фолклор и на всички тези, които застанахме зад ансамбъл Родопа, за да бъде спасен. Браво! Ансамбъл Родопа не само не загина, но се готви да покори нови сцени. Първите годишни фолклорни награди са посветени на 100 годишнината от рождението на Борис Машалов, един от най-популярните народни певци. Първата статуетка на името на Машалов беше връчена на Верка Сидерова, лично от неговата внучка през февруари тази година. Той беше един апостол. Той не спираше. Това е първи път, когато се видяхме с него. Беше в радиото. Това беше в далечната 52-та година. Там за първ път видях Борис Машалов. Изповядвахме една вяра, както се казва. Работихме на едно поприще. Ние бяхме апостоли, а той наистина беше апостол. Той не спираше. Няма паланка, където да не е бил Борис Машалов. Неговите песни остават вечно да се пеят, защото, мили хора, народната песен, тя е училище по българщина. Втората статуетка заслужено получи фолклорен ансамбъл Родопа. Специалната награда е за цялостен принос за съхраняване на българския фолклор. Наградата за инструментал на годината беше връчена посмъртно на Георги Петров, известен като Бай Георги. Да получи отличието, дойде съпругата му. Тя благодари за подкрепата и признанието на творчеството на безвременно отишлия си музикант. Първата награда за фирма, спонсорирала най-много фолклорни мероприятия, получи Агродар от Айтос, която осигури подаръци за отличените изпълнители в първите годишни награди на името на Борис Машалов. Една от най-престижните и очаквани награди беше за албум на годината, която заслужено спечели музикантът Недялко Недялков с албума «Искам да кажа». В него са събрани авторски инструментални изпълнения на кавала китара, сетно фолклорна основа от различни региони. Албума «Искам да кажа» един своеобразен така, един пейзаж от различни музики, стилове и жанрове, които аз мога да изпълня с инструмента, на който свиря. Това е едно съчетание между мен и кавала и благодарение на всички музиканти и аранжори, които участват в този проект. Това се случва. И в този албум аз казвам неща, които ме вълнуват, неща, които мисля, че са оригинални и не повтарям и не дублирам други инструменталисти, да няма като еди кой си. Държа да запазя почерка си, така облика на мен като изпълнител, моя стил, моя начин на мислене и изказ. В албума има две пиеси, които са с симфонично класическо звучание. Те са записани с симфоничния оркестър на Българско национално радио. Музиката е на Георги Андреев и самия автор Георги Андреев дирижираше по време на записа на тези изпълнения. Някои от пиесите са много традиционни, типичен такъв традиционен стил. Заглавието на албума и заглавието на една от композициите, искам да кажа, е върху родопската песен «Брала мама рожа цвете», която преминава след това в вариации в латино стил. Там ще чуете китарата на Ники Антов, перкусите на Калин Велев, Стунджи, Стоян Енкулов и така, отбор именити, достойни за уважение музиканти, с които имам удоволствието да работя. Ангел Димитров, Пейо Пев, както споменах, Стоян Енкулов, Николай Антов, моята съпруга Стоименка Недялкова, Вентислав Димитров. Имам гости от чужбина, забравих да споделя. В този албум участват двама големи балкански музиканти. Един е солист на радиотелевизия ТРТ в Турция, Хакан Гюнгюр, който свири на канун.
Другия музикант е от Атина, Киряко Стапакис, който също е един от най-изявените гръцки музиканти, които свират на ут. Канун и ут са много. Това са два струни инструмента, различни на външен вид, но много старинни. Те са, нямат дата на произход, те са още от, може би от ранния период, Персия, още от, не се знае. Има ги на много места, така разни фрески, каменни, може да се видят с изображенията на тези инструменти и са по-популярни в ориенталската музика и там са като основни инструменти. Даже в Турция ги наричат класически инструменти, защото на тях се свири турската класическа музика, която всъщност не е като западноевропейската, а е отоманска класическа музика. И с тези музиканти свириме и пътуваме и по чужбина. Също така идеята за обложката на албума е моя. Бих искал да споделя, че съм използвал една графика от 1865 година, която изобразява София и по-специално мястото около Лъвов мост и самия Лъвов мост, как е изглеждал през 1865 година. Графиката е на един френски журналист, който по това време писал за събитията тук, които се случват в България. Все още сме били под турско робство в този период. И съм използвал тази графика, защото на фона на тази графика в дълбочина, така в центъра на картинката, има три храма, синагога, православния храм и джемията. И това е един вид послание, защото аз съм включил музика и от тези етноси, стилове в моя албум. Албумът е много разнообразен като стилове, жанрове и не е скучен. И до тук се радва на много добри отзиви, както у нас, така и в чужбина. Вече албумът стигна в Швейцария, в Америка. Пишат ми хора, които са си го купили, има го в интернет. И едни от първите, които проявиха интерес така от страна на медиите, бяха гръцкото музикално списание Music Paper, които написаха първата статия за този албум. И те сами ме потърсиха и ме намериха, защото бяха така заинтригувани от музиката и от албума. Инициативата за конкурса е на Сдружение наследници на фолклорния огън и фирма Менци, в основата на които стои Константин Лазаров. Идеята на конкурса е да се съхрани и популяризира народното ни творчество, а творците да получат признание за труда и таланта им. Отличията ще се дават всяка година след вод на българската аудитория от цял свят на сайта на годишните фолклорни награди. Ежегодно те ще бъдат посвещавани на различни известни изпълнители на народно творчество с юбилейна годишнина. По повод на 120-та годишнина от рождението на певицата Гюрга Пинджурова, домакин на награждаването от следващото издание на конкурса ще бъде община Трън. Госпожа Цветислава Цветкова, заместник кмет на Трън, символично получи щафетата от община Смолян. След година, през септември 2015 година, в град Трън ще бъдат връчени вторите годишни награди на името на Гюрга Пинджурова.